А сега ще говорим за едно ново признание за България и по-конкретно за Банско. Зимният ни курорт беше поставен в топ-3 на най-добрите дестинации за 2025 година от туристическия издателски гигант Lonely Planet. В навечерието на зимния сезон признанието носи допълнителен имидж. Антон Чавдаров ще ни каже кои са основните критерии, които дават третото място на Банско. Здравей, Тони! Само ако посетите френския град Тулуза или индийския Пондичери, сте били в по-добри градове от Банско, ако вярваме на класацията, която поставя курорти като Палма де Майорка, например, като Генуа, като Осака, далеч зад Банско. С какво впечатлява родния курорт? Туристите, разбира се, с неща, които сякаш ние българите сме свикнали, скипистите на първо място, гледките, страхотната природа в национален парк Пирин, стария град в Банско и, разбира се, местната кухня. Нека видим репорт. Фактор номер едно, който води Банско в топ-3 на дестинациите в света, е страхотната природа в национален парк Пирин. Зимата е ясно, че се карат ски, но лятото 22 официални туристически пътеки позволяват на всеки турист да види отблизо красотата на българската природа. Пътеките минават покрай най-забележителните места в Пирин. Ние сме известни с над 180 ледникови езера, с много чиста и кристална вода. Също така в национален парк Пирин има над 90 върха с височина над 2500 метра, което я прави една изключително атрактивна планина за всички туристи през лятото. Всичко това можете да го намерите в национален парк Пирин. Забележителни гледки, уникална природа и богато биоразнообразие. Историята на Банско се цени високо. В класацията специално внимание се обръща на стария град. Тук историята е всеки камък, буквално. Можем да започнем с черквата Света Троица. Тя е една от най-старите църкви. Вътре е прекрасна. Това е нещо, което със сигурност вълнува много хора. Стария град също така е пълен с музеи. Тук може да видят Веляновата къща, която така също е емблематична за Банско. Място, където могат да научат за нашите традиции, за миналото, да видят архитектурата на Банско и да усетят така духа на Банскали, така мога да кажа. И стигаме до всепризнатото предимство на Банско – местната кухня. Нещата, които най-много ме предлагаме, по принцип, са традиционният чумлек, капама, целоварки, цвекло, суджук кървавица, запечен боб предлагаме, като традиционна банска кухня, бански старец, бабичка. Бабичка какво е? Бабичката, това е накълсано свинско месо, по принцип, най-хубавото бонфилето, което се изсушава много дълго време. Сервираме предимно бански ястия, традиционни за бански ястия. Хората ни харесват също така по начина, който сме облечени. В курорта са благодарни за признанието в класацията. Естествено, че ни ласкае. Това не е случайно и мисля, че така доста хората правилно са се ориентирали. Малката Швейцария на Балканите, нали така? За Събуди се Антон Чавдаров. А ние продължаваме да пътуваме с